Ти имаш мечта. Те я реализират. Зондервунш. Върховата форма на персонализация. Какво представлява Зондервунш? В превод специална поръчка, специален клон на Porsche Exclusive Manufaktur и Porsche Classic, отдел, който сбъдва и най-смелите мечти на своите клиенти. Названието Зондервунш става официално в края на 70-те години, но историята на най-ексклузивната програма за персонализация на Porsche може да бъде проследена назад чак до 1955 година. Когато индустриалецът Алфред Круп заръчва на механиците във фабриката в Цуфенхаузен да инсталират допълнително задна чистачка на неговото Porsche 356A купе, каквато стандартно няма. Днес програмата Зондервунш има три основни насоки. Едната е създаването на абсолютни уникати, като завършеното през 2024 година Porsche 993 Speedster LT. Втората е персонализирането на вече произведени екземпляри според конкретните желания на техните собственици, като например страхотното Carrera GT в Salzburg дизайн от 2025 година. И третата – детайлно индивидуализиране на мечтаното Porsche още от завода, какъвто пример имам удоволствието да ви представя днес. 911 GT3 Touring по програмата Зондервунш. Един наистина уникален автомобил, какъвто не може просто да създадете в конфигуратора. Макар че първата стъпка към реализирането на тази мечта е именно системата за избор на опции. Там е селектиран прекрасният Yachting Blue Metallic от палитрата Paint to Sample. Цвят създаден през 2010 година, тогава част от стандартната гама на първото поколение Panamera, впечатляващ избор, комбиниран с дълъг и изискан списък с персонализирани елементи. Като например, рамката на решетката над двигателя и задния лип спойлер, които също са боядисани в основния цвят. Индивидуално избран е и цветът на надписа Porsche отзад, както и на джантите. Керамика Нео с сребристи вентили и тежести. Две колони с надпис Зондервунш и боядисани в черно елементи в предната броня. Степента на персонализация изумява още повече при отварянето на вратата. Посреща ни подписът на Фердинанд Порше. Специални прагове и тези великолепни седалки с пепита в кафяво и бяло. Таблото – своеобразно произведение на изкуството. Уникална комбинация от кожа, кръстосани шевове и цветове. Ламелите на въздуховодите също са обвити с кожа, както и кормилната колона. Жабката – пепита в кафяво и черно, в комбинация с кожа. Дори багажникът не е пропуснат. Кожена тапицерия в Dark Knight Blue и пепита. Това е Зондервунш, програмата за сбъдване на мечти.